Велико Търново се разпростира от река Янтра до връх Трапезица и Света гора. Градът е разположен в сърцето на България. Наричат го Стария царски град. Основан е 5000 години преди Христа. По-късно това място е обитавано от траки и славяни, които оставят ярка следа в историческата култура на Европа и света. На това място е бил градът Никополис ад Иструм, градът на император Траян. През 681 година се е родила България. Дори днес Велико Търново е градът, чийто дух символизира България. Уникална история, висши училища, добре развита индустрия и културен туризъм са основните характеристики на Велико Търново. Както всеки друг град с древна история, Велико Търново има своите святи места. Една от тях е църквата Свети Димитър. 1185 година е паметна година в българската история. Въстанието, поведено от Петър Ясен, довежда до край византийското робство и сформира Второто българско царство. Търново става столица, а България – най-мощната държава на Балканите. В това кътче на света, благословено от Бога, децата на Търново рисуват живописните къщи на отсрещния бряг. В града и околностите са запазени много църкви и манастири. В тази света обител, в полумрака на църквите, вечните пламъци на българския дух все още гори. От иконите не ни гледат очи на светци, а очи на хора като вас и мен. Близо до Търново се намира село Арбанаси. Старите къщи показват бита на българските семейства в миналото. Днес Арбанаси е едно от местата, предпочитано от много чуждестранни туристи. В тази известна търновска сграда е приета първата българска конституция, известна в историята като Търновска конституция. Велико Търново е един своеобразен фокус на българската история, свидетел на възходи и падения, слава и блясък, кървави битки. Велико Търново е градът на великите български царе. С залеза в Търново започват приказните търновски вечери. Кулминацията на вечерта е шоуто «Звук и светлина». То ни пренася в историческото минало на България. Дами и господа, представяйки ви част от шоуто, казваме довиждане на тази прекрасна страна България.